Вие сте с единствената здравна телевизия Code Health. Имам удоволствието да бъда в клиниката на доктор Радина Денкова. До мен е самата тя. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви за гостуването. Благодаря, че ни посрещнахте в своята светла и прекрасна клиника, доктор Денкова. Сега ще поговорим за една, не знам, ще ни разкажете колко нова е процедурата, интравенозни бустери. На мен ми звучи много любопитно. Откакто се пораздрових, има доста информация в интернет, но вие ще можете да ни я синтезирате в следващите минути. Какво точно представлява тази процедура? Ами, това е така в последните години един тренд в света и най-просто казано представлява венозно вливане на различни полезни за организма вещества, които са насочени срещу различни проблеми или пък за да подобриме състоянието на кожата си, за да сме по-енергични, да намалиме токсините в организма. Имаме и специфичен бустер за след COVID, за хора, които са прекарали вируса, за повишаване на имунната система. Така че интравенозните вливания са познати от много години, но в последните години придобиха една голяма популярност в света и ние, разбира се, не изоставаме от това и решихме да започнем с тази процедура в нашата клиника, като най-интересното тук е, че ние направихме наши формули на клиниката, и за което доктор Димитров, нашия анестезиолог, който е създател на формулите, ще ви разкаже по-подробно. Той ще ви разкаже и по-професионално за самите дрипове. А дрип е нашето наименование на интравенозните вливания. Така че много интересна е наистина процедурата, защото с нея можем да постигнем това, което не можем да постигнем с употребата на обикновени витамини и хранителни добавки. Вие казвате и след COVID може да се направят тези процедури. Те могат ли да бъдат и превенция? Всеки ли може да се направи такова вливане? По принцип интравенозните вливания са част от превенцията, от age management. Тоест в последните години ние не говорим за анти-ейджинг, а говорим за менеджмент на възрастта. Как да бъдем по-дълго време във форма, как да бъдем по-дълго време да можем да изпълняваме своите задължения, да работиме и да бъдем енергични, да имаме сили, така че в тази посока интравенозните бустери ни помагат много. Звучи доста по-успокояващо, отколкото анти-ейдж, разбира се. Да. Казахте, че патентовате специално в своята клиника. Тук ли единствено в България се правят такива процедури всъщност? Има няколко патента в тази посока в света и в България мисля, че има и други хора, които работят с подобни интравенозни формули, но нашата формула, първо ние патентовахме името DRIP, след това патентовахме и патента вече е излязъл, патентовахме и самите формули, защото те са си наша разработка, те са специфични и са специфично насочени към определени проблеми. Много интересното е и това, че ние можем да предложим и персонализирани формули към всеки един пациент. Можем да комбинираме две формули, можем да направим конкретно за определен пациент и за неговото състояние. След обаче щателен преглед, консултация с доктор Димитров, с нашия анестезиолог, той определя от какво има нужда пациента, ако има нужда, прави съответните изследвания и след това пристъпваме към самата процедура, която трае около 30-40 минути, много без да е нищо болезнено, една интравенозна система. Вие говорите и като пациент, защото разбрах, че и вие самата си правите такива вливания. Разкажете ни за своя опит. В случая аз по-скоро мога да се явя и да ви разкажа като пациент, отколкото като експерт, защото аз не съм експерта в тази област. Вие след това ще поговорите с доктор Димитров и той ще ви разкаже абсолютно професионално какъв е смисъла на дриповете, но аз мога да ви разкажа като пациент, защото аз започнах след
като прекарах вируса, започнах с дрипове, направих три вливания, след това починах 3 седмици и след това направих още 3 вливания. Резултатите са веднага, още след първата процедура, защото самия пациент се чувства изключително енергичен, вече зависи от това в каква посока е самия интравенозен дрип и какво му е предназначението, за какъв проблем е вливането. Има, примерно, пациенти, които идват за сияйна кожа, за хубава кожа, имаме такъв дрип. В тези случаи само отварям една скоба и една малка вратичка, да ви кажа, то не е тайна, но отварям тази тайна. Тези дрипове съдържат така наречения глутатион. Глутатион е най-мощният антиоксидант, който е измислен в света до днес, и нашите дрипове съдържат глутатион, който ние внасяме от чужбина, и всъщност пациентите са доволни от това, че кожата им придобива един много сияен и равномерен тен. Глутатиона, от друга страна, много помага да се разпределя правилно меланина в кожата и да не се образуват петна. И при пациенти, които имат проблем с пигментацията през лятото, то е изключително удачен да се използва, защото много от пациентите, които преди лятото започват с дрипове за кожата, не концентрират толкова много пигментация през лятото, както обикновено имат в други години. Това обаче в какъв период може да се случи? Колко пъти да се направи такова вливане, например, за да се получи такъв резултат, за който говорим? Ами, обикновено правиме един пакет от 3, 4 до 5 вливания, които са или всяка седмица, или на 10 дни, в зависимост от това доктор Димитров какво ще препоръча на пациента. Аз лично си направих 3 вливания, починах малко и след това направих още 3. А вашите в каква посока бяха? Моите бяха пост-ковид. Да, по-скоро за енергия, за имунна система, в тази посока. И какво усетихте? Освен прилив на енергия, казвате. Сега, при първата процедура, непосредствено, дори по време на процедурата, се усеща едно много приятно и леко затопляне. Но това се дължи на част от витамините, които се съдържат в самата банка, в дрипа. И това е ефекта. След това обаче се усеща един прилив на енергия, но не такава да буйстваш енергия, а просто наспиваш се с по-малко часове, ставаш по-рано, свеж си, в тая посока. Да отиде пациента да тича 10 км след като му... Имаме и такива пациенти, които казват, че след... Даже вчера имаме един пациент, който живее в Катар и от известно време тук му е бизнеса и идва, даже препоръча, сега идват и майка му, и баща му, цялото семейство. И той каза, вчера си говорихме с него, беше при мен, каза, след един от бустерите отидох на фитнес и тичах 10 км без да се измора, което на мен ми е много интересно. Значи положително и за да се влиза в форма след стоянето вкъщи. Ами имаш повече енергия и можеш повече натоварване да приемеш. Популярни ли са тези процедури сред вашите пациенти? Вече да, защото ние разказваме много на пациентите, аз също имаме така много хубави обяснения в нашата страница по отношение на бустерите, имаме отделна лендинг пейдж за тях и много подробно е разказано какво е предимството им, много въпроси, отговаряме на много въпроси, които ни задават пациенти, които в началото се притесняват дали няма да се предозират определени съставки на бустерите. А може ли дали... да се случи това? Не, да се предозират? Не, доктор Димитров ще ви разкаже. Това е много интересно, защото много често пациентите го питат, но дозировките са такива, че няма как да се предозира и да бъде опасно и вредно за организма. Добре, ще видим и самата процедура как точно се прави. Да, с удоволствие. Да, благодаря, с моя помощ, с удоволствие. Той ще ми направи един бустер и ще разкаже, и аз в момента не знам какво е решил да подготви за мен, така че той ще каже. Ще разберем след малко. Много ви благодаря, доктор Адина Денкова, и продължаваме след секунди.
Към нашата компания с доктор Денкова вече се присъединява и доктор Димитър Димитров. Той е анестезиолог и специалист по парентерално хранене. Благодаря, че ни приемате и вие в своя кабинет. Доктор Денкова е пациент в тази роля сега. Да. Кажете ни за интравенозните вливания. Трябва ли пациента да има някакви специални оплаквания, какви да бъдат те, за да дойде при вас и да се консултира за такова вливане? Ами повечето пациенти идват за да подсилят организма си. Не е необходимо да имат някакви специални оплаквания. Пациенти, които идват с оплаквания, обикновено са от хронична умора, хронично главоболие, хронична дехидратация, липса на сила, трудно заспиване, непълноценен сън и така нататък. Вероятно след COVID-19 тези симптоми са засилени. Има ли много хора, които имат пост-COVID симптоми и затова идват? Има, да. По нашите наблюдения много е бавно възстановяването след COVID и така, че пациента се върна към нормалния си начин на живот. При някои случаи сме наблюдали до един месец пациента не се чувства добре. Работили сме вече доста пъти с такива пациенти. Помагаме им в значителна степен, като в рамките на една или две процедури вече се чувстват абсолютно добре. Вие правите предварителни консултации с пациентите, за да прецените кой е най-добрият коктейл за тях, нали така? Ами някои от пациентите преценяват сами за себе си, което за мен е малко странно, и си записва директно час, когато дойдат тук, абсолютно винаги провеждам консултации с тях, обяснявам им за какво става въпрос, защото повечето имат някаква оскъдна информация, не са напълно запознати, така че винаги имаме една консултация, насочвам ги към това, те казват какво желаят, насочвам ги към това какво можем да постигнем, нали, как може да разширим ефекта. И заедно взимаме такова решение за тяхното подобряване. Доктор Денкова ни сподели, че тя си прави точно такива вливания след като е прекарала инфекцията COVID-19. Може ли сега да ни демонстрирате как точно се случва? Да, разбира се. Ще ви помоля и да разказвате паралелно с това. Добре, няма проблем. Сега всъщност процедурата е венозна, което значи, че трябва да сложим един венозен път, което е единствен дискомфорт, който нашия пациент може да усети. Обикновено е безпроблемна процедура, случва се в рамките на няколко секунди. Напомпайте само ръчичката. Колко вида коктейли има? Това не ви попитах. Ами, имаме 5 вида коктейли, които сме разработили ние. Които са... имаме коктейл за детокс, за красива кожа, за мускулна сила. Не. Имаме коктейл за енергия и коктейл за подобряване на имунитета. Всеки действа в различна посока, като една енергизация се получава при всички коктейли, защото така не, че те съдържат абсолютно всички витамини и микроелементи, които ни трябват. Доктор Денкова ни каза, че дори след първата процедура може да се усети веднага ефекта от този коктейл, но колко е оптималният брой, за да се постигне целта, с която пациентът при нас? Ние препоръчваме едно първоначално насищане на организма с поне 3 процедури. Зависимост вече от ефекта, който търсим. Ако търсим ефект върху тена на кожата, тогава процедури трябва да са поне 6. Като след тези 3 процедури, които се извършват в рамките на през 5 до 7 дена, в следващия момент вече може да се поддържа ефекта с примерно една процедура на няколко седмици или една процедура месечно. Доста по-разредени във времето. Точно така. Може ли да има някакви странични ефекти, ще ми отговорите след секунда? След една секунда само. Да. Така, това беше процедурата. Надявам се да не е имало някакъв дискомфорт. Никакъв даже. Така, сега ще помоля само ръчичка да я дигна малко нагоре, за да ни е максимално чиста работата, да не нацапаме. Така. Така. И сега всъщност правите самото вливане? Сега правиме... Не, сега това сега е специален... Това не е същинското вливане, това е само една част от нашите продукти, които предлагаме. Това е антиоксидант, който предпочитаме да не го слагаме в разтвора, да си го правиме отделно. Той се прави отделно преди това? Не е задължително. По принцип, производителите казват, че може да се вкарва във всякакви витамини и разтвори, но по това мнение малко гилдията е разделена, затова предпочитаме да не приемаме излишни рискове и да си го направиме преди това. Освен това, то е една от основните ни съставки, на които дължиме нашия ефект, така че предпочитам да съм сигурен, че абсолютно всичко е влязло както трябва в организма на пациента. Така, малко ми се набра лепечицата. Просто такъв и е материал. След като сме поставили пътя, от тук нататък остава да включим бустерчето и след това пациента просто да отдели малко време за себе си, за релакс
за гледане на телефон. Колко време? 30-40 минути ми казахте. Ами, зависимост от количеството, което е, в което са разтворени витамините. Добре, зависимост... Скажи сега в моя бустер какво има, защото и аз в момента не знам. Ще стигнем до там, в каква посока работиш. Все пак трябва да знам и аз. По принцип зависи от това каква е формулата, различно количеството на носителя, на разтвора. Така че, в зависимост от това, продължителността на вливането е някъде от 45 минути до 1 час, до час и 15 минути, най-много, когато вече правим мускулна сила, когато има и аминокиселини в разтвора. И те не е хубаво да влизат много бързо, за да могат да се усвоят пълноценно. Какво влизат всички съставки в точно този разтвор? Да. В един разтвор влизат всички съставки. А какви са точно в този? В нейния разтвор. В... Сега аз... Това са малко е тайна, не мога да ви кажа точно всичко. Тайните общо говори. Общо взето в нейния разтвор слагаме всички витамини, които са ни познати, нали, използваме въобще човечеството до сега е научило. Пълен пакет е научило да използва. Допълнително има калци и магнези в така добри дози, които доста енергизират и карат така човек да се чувства доста по-жив. Имаме микроелементи, които са микроелементи от рода цинк, селен, мед, манган, които са важни за работа на нашите ензими. Разтвора, в който е вложено всичко, е специален разтвор, не е вода за инжекции, нали? Който всъщност за да направи една хубава тъканна хидратация. Доктор Димитров, може ли да има някакви странични ефекти? Може би доктор Денкова тук ще каже дали при нея е имало. Аз казах, когато говорихме, че нямаше никакви странични ефекти. Единственото нещо по време на самата процедура е едно леко затопляне, но не при всички се получава. При втората и трета процедура го няма. Това всичко е положително, но нещо отрицателно, което може да се получи. Нещо отрицателно не сме виждали, честно казвам, колкото и нескромно да звучи, обикновено, нали, единствените неща, които сме чували от пациентите, които до някаква степен ги притесняват, без да нас да са притеснителни, е едно плодово вкусче в устата, което се получава някой път. Това е заради доста високата доза витамин B, той има такъв характерен плодов вкус. Да, натрупва се в лигавицата доста бързо, така че обикновено това се усеща. И както каза докторката, някой път има леко затопляне на тялото, което е по-скоро приятен ефект, отколкото неприятен. Иначе като риск, който могат да поемат пациентите, единствено при венозната манипулация, евентуално да има несполука при първи опит или нали, някакъв лек флебит след това хематомче, но което е сведено е до минимум. Може да се случи при всяка венозна манипулация. При всяка венозна манипулация може да се случи. Сега рядко, изключително рядко се случва да бодеме два пъти пациент. Стараем се много. Има ли рискови пациенти? Ами имаме рискови пациенти. Случва ни се да работим с пациенти, които са в момента на химиотерапия, които са онкологични заболявания. Случва се да работим с пациенти, които имат определени генетични заболявания. В такъв случай се свързваме директно с лекуващия им лекар, за да обсъдим какво точно трябва да съдържа техния коктейл, кое е безопасно за тях. Но работим и в тази насока, да. И с пациенти, които не просто искат да подобрят, нали, здрави пациенти, които искат да подобрят състоянието си, и с пациенти, които реално имат някакъв проблем. Може ли вливанията да се правят и на бременни жени? Мога, да. Просто тези формули, които там задължително трябва да персонализираме формулата, тези готовите формули, които сме разработили, не са подходящи, защото съдържат доста високо количество витамин А. Витамин А е единствения витамин, който може да доведе до някакви вродени дефекти в плода. Така че той се изключва при пациентите, които са бременни. Преди малко и с доктор Денкова го обсъдихме, да ви попитам и вас, може ли да се предозира по някакъв начин, да се направят повече процедури, отколкото са подходящи за нашето тяло? Ами първо ние контролираме, нали, самия процес на запазване на часове и на това колко да влеем на пациента, така че по-скоро не. Освен това съставките, които влагаме вътре, са изцяло водно разтворими, което значи, че ако нещо ни дойде в повече, то просто ще се изпишка, просто ще се изхвали през бъбреците. Сега, ако ме попитате за масно разтворимите витамини, просто тяхното количество е много контролирано, така че да не се случи нещо неприятно. А може ли да се натовари черния ни дроб, например? Не, мисля, че точно обратното. Всъщност микроелементите, за които ви казах, и глутатиона, който действа като той също естествения антиоксидант, също подобряват работата на черния дроб, подобряват работата на ензимните системи в черния дроб, така че по-скоро ефектът обратен. Работя съм с доста пациенти, които ни търсят по повод
това, че имат някакъв чернодробен проблем и им подобряваме състоянието значително. Добре, много ви благодаря. Успех ви пожелавам с тези процедури. Доктор Денкова остава тук за още поне половин час, както разбрахме. Доктор Адина Денкова и доктор Димитър Димитров, при които сме днес в клиниката на доктор Денкова за интравенозните бустери. Останете с програмата на Code Health. Довиждане!